покажа как да се изчислиме колко точиловата са ни нужни, за да вдъхнем живот на нашата PC конфигурация. Чрез този сайт. Виждаме в първото поле CPU, дето пише, избираме модел на нашото CPU, примерно i3 7300, веднага си изписва честотата на процесора и на какъв волтаж работи. Memory полето, избираме съответно колкото повече имате смятате да сложите във вашата конфигурация, една или две. Аз ще избера една. На модул от 8 ГБ DDR4. Видеокарта избираме AMD или NVIDIA, която сте си избрали да сложите във вашия PC build. Примерно NVIDIA. Една видеокарта. Избираме 1050 Ti примерно. Веднага ни показва честотите на видеокартата. Ако искате да поставите две видеокарти, избирате две видеокарти, съответно ще ви покажа накрая ватовете, които са необходими, за да захраните вашия PC build. Storage, избираме нашия хард диск, съответно, примерно, ако сложите един или два или повече хард диска, SSD, избираме един хард диск, SATA на 7200 оборота, съответно Optical Drives, CD-те и такива други простоти, биткоините, тия не ни трябват. Тук на USB полетата избирате, съответно колкото USB слота има вашата дънна платка. Примерно 2 USB на 3.0. Мишки и клавиатура са ни включени. На вентилаторите си избираме колко вентилатори имаме в кутията. Примерно 3 120 мм. Тук по колко часа ще работим на компютъра. Показваме ми на 8 часа. Калкулираме да видим. И ни показва, че общия резултат е 268 W на тази конфигурация. И ни препоръчат 500 W захранване. Съответно да използваме за тази конфигурация. Ако ви е харесал клипът, палец нагоре.